За трети пореден път тази година победители в турнир от Националната верига по плажен волейбол за мъже са Николай Колев и Константин Митев. Момчета, честно казано ми омръзна вече да ви интервюирам след тези турнири. Затова този път решихме да го разнообразим с видео. Кажете за пореден път как ще коментирате този ваш успех и изобщо турнира в Кърджали. Ами на нас, както виждате, не ни е омръзнало, даже не е доста приятно да сме винаги първи. Защото иначе няма да не публикувате изобщо в сайта. Затова. Бяхте ни казали, че само на първо място, ако отидем тогава, ще ни сложите някаква снимка или някакво интервю. Аз винаги ви пазя за десерт за това. Да, и вие пазите за десерт и ние затова си чакаме десерт. По-друго. Как ще коментирате нивото на турнира, организацията? Ами нивото на турнира, организацията са много добри. Играхме срещу новосформираната двойка Валентин и Делчо, които са на едно добро ниво двойка. Но, както съм казвал и друг път, не че се хваля, скотството притежава може би трите най-важни неща в този спорт – глава, дух и сърце. И може би затова надделяваме над другите състезатели. Кой матч беше най-трудният за вас в този турнир? За мен няма лесен матч. Всеки един матч трябва да играе, защото в плажен волейбол миг разконцентриране и отива 4-5 точки и после става нещо невероятно, ако се стигне до тази брек. Аз също съм на това мнение, че лесни матчове няма. Дори някой път, когато биеме под 10 точки, това се дължи най-вече на концентрацията, която имаме през целия матч. Иначе, както Коцето каза, 4-5 точки при една малка загуба на концентрация веднага се губят. И после става доста трудно. Ще участвате ли на следващия турнир в Албена? Да, ще пътуваме в петък, ще отидем 2 дена да се подготвиме там на местна почва, на морето. И все пак ни Балканията по-другата седмица ще ходим в Турция и тя ще бъде мисля, че на морски пясък. И това ще ни дойде добре като част от подготовката за другата част от Балканията. Отпаднаха ли плановете за Берлин, които споделихте с мен при предното интервю? Турнира в Берлин е другата седмица. Както знаете, няма как с един турнир, който отише в чужбина, не става. Просто благодарен се на спонсорите, които ги имаме този сезон и за това, че са зад нас, но с тези средства, които получаваме от тях, може единствено да се насочваме за български първенства. Завън, както знаете, един турнир се от порядка на 1500-2000 лева разходи. Но се надяваме с точките, които спечелим в Турция, да са ни едно добро начало за следващия сезон. Добре, накрая да завършим с един въпрос, който малко ще вниманието извън вас, по-скоро от ваша гледна точка като опитни състезатели. Какво е мнението ви за българските двойки, които ще участват в предстоящото европейско първенство до 22 години? Всички те участваха и тук в Кърджали. Как ще коментирате? Аз винаги съм прям и директен. Както знаете, имат още много да се учат. Но имат качества, трябва просто да тренират здраво. Но за сега за мен са на едно ниво да влизат в петицата, примерно. Най-добре, че в четворката в България. Трябва да играят финали задължително на България, за да имат шансове там. Да. Защото, както знаете, дори и ние в повече случаи играем с състезатели от много силни държави, Германия, Полша, които са може би с 2-3 години само по-големи от тях, но изпитваме големи трудности. Добре, благодаря още веднъж, честита победа и желая ви успех. Мерси.